През 10 век Велики Преслав, столицата на България, блести със своето великолепие. Архитектурата, градоустройствената композиция и благоустрояването й са висша изява на урбанистичната мисъл и практика на средновековна Европа. Интелектуалният кръг, сформиран около българския владетел, е впечатлен от мащабната държавническа програма и приема за дълг да я отрази в своите забележителни произведения. Така, Йоан Екзърх, чрез своя странник ни въвежда в града, за да ни запознае с светая светих на българската държавност. Пътят води през красиви равнини и възвишения и достига до Златната църква. Изящна и изумително сложна като архитектура, тя е перлата на средновековното българско строителство. Покрай нея ни превежда Екзархът български, а по-нататък трябва да спрем при друг един храм, стъпил върху руините на езическо светилище, за да ни напомни, че връщане към старата религия няма. И се отправя странникът към царския дворец. Далеч пред него се извисява белокаменната крепостна стена на владетелската резиденция. Преди да влезе в двореца, той преминава през обширния пазарен площад на столицата, разгърнат пред дълга сграда, долепена до крепостния зид на запад от портата. Днес я откриваме съставена от 18 верижно свързани еднакви помещения, но в действителност е била двуетажна. В приземието са поместени магазини на местни и чужди търговци, а в горния етаж са уредени техните жилищни стаи. Сега вече пътят води към самия владетелски двор. За защитата му е издигната висока 10 метрова крепостна стена и в този случай посетителят се изправя пред нейния южен сектор. Двата му края се извисяват с още 5 метра цилиндрични кули. По-близко към източната е разположена южната порта на двореца. В план тя се състои от 4 квадратни помещения, по две отстрани на прохода и издаващи се навътре и навън от линията на стената. Над засводения проход двете крила са обединени във внушителна надвратна кула. При вътрешния край на прохода е монтирана двукрила врата, отваряща се навътре. Имало е и втора външна врата, която е била падаща, катаракта и се е издърпвала в помещението на тунела. Посетителят преминава по равната настилка на крепостното съоръжение и се озовава на площада с фиалата в югоизточния ъгъл на царския дворец. Този район е бил предмет на особено внимание от страна на строителите за осъществяването на впечатляваща планова композиция, силно повлияна от византийската строителна традиция. Високо издигнатата крепостна стена с портата и югоизточната кула определят границите й и оказват въздействие върху ситуацията и планирането на градежите. Няколко монументални постройки се извисяват симетрично в така очертаното пространство. От двете страни на портата разгръщат високите си корпуси масивни двуетажни сгради. Едната е опряла гръб в източната крепостна стена, като началото й е в непосредствена близост до югоизточната кръгла кула. Състои се от 7, наредени във верига, правоъгълни помещения с обща дължина 46 метра. Дълбоките основи и широкият надземен квадров градеж показват, че сградата е имала и горен етаж. Стаите му се е влизало през галерия, развита пред западната фасада.
Покривът е бил едноскатен с покритие от големи керамиди. Общата височина на постройката е възлизала на близо 7 метра и е опряна до източния дял на стената и е оставала на около 3 метра от нейната платформа. Втората сграда се развива покрай южния отбранителен пояс. Началото е вместено в чупката между западното крило на портата и крепостния зид на 2 метра и 50 от неговото лице. И тя, както и първата, има верижна планова схема, съставена от 11 правоъгълни помещения. Входовете за всяко от тях са от север. Градежът и ширината на зидовите не оставят съмнение, че над приземието е издигнат и горен етаж. От север, пред цялата сграда е оставено свободно пространство и ако се съди по запазените фрагменти, то е било покрито с равна настилка от големи варовикови плочи. Трета представителна постройка завършва към север един цялостен архитектурен ансамбъл в началото на владетелския дворец. Корпусът на сградата държи посока изток-запад и е съставен от 19 подредени верижно помещения, като в последното е устроена луксозна баня. В общи линии тази сграда е сходна с останалите две. Конструкцията й е оставен проход през седмото й помещение за преминаване и за комуникация от портата към централните части на двореца. По такъв начин в градоустройствената структура на Преславския царски дворец е оформен площад, обхванат от цяла група здания. В средата на този южен дворцов площад се извисяват с изисканите си и стройни пропорции два архитектурни паметника, издигащата се срещу западната половина на портата кръстокуполна църква и стъпилата недалеч от югоизток фиала. Със своя план и реконструиран архитектурен образ, църквата е сред най-ярките представители на преславското християнско култово строителство. Тя е дълга 13 метра и широка 7 и е от типа на кръстокуполните с вписан кръст и свободни междурамия. Снабдена е с три апсиди, които отвън са полукръгли. Олтарната част е с изразено предапсидно пространство, което отнася църквата към кръстокуполния тип от цареградски вариант. Под куполния квадрат е образуван от 4 свободни подпори, в случая мраморни колони, които поддържат барабана и купола. Притворът е разчленен от пиластри в ос с приапсидните стълбове. Освен централния вход от запад, той има входове още и на южната и северната си стена. Подът вътре е застлан с килим от червени тухли, а покритието от големи керамиди с правоъгълна форма. Църквата е имала богата архитектурно-пластична украса, която включва детайли от мрамор и варовик. Корнизи с дентикули и вълчи зъби, с торус, с палметни фризове, капители с растителен повлек в плитък релеф, мраморни бази и колони. От югоизток на храма, там където се погребват праведниците, е вместена гробна камера, в която е било положено дете, член на владетелската фамилия.
Очевидно покойникът е от тези, които не умират и след смъртта, и споменът за тях е трябвало да бъде вечен. Гробът е единствен от 10 век в рамките на царския дворец. На 11 метра югоисточно от храма и на 22 метра срещу източната половина на портата е издигнато водно съоръжение, известно днес като Преславската фиала. Фиалата е шедьовър на старобългарската архитектура и хидроинженерно строителство, който няма аналог и буди възхищение. Издигната с изключително прецизен градеж от големи трапецовидни блокове отвън, тя има кръгла форма с диаметър 5 метра и 60 сантиметра. Вътрешността й обаче е правилен осмостен с дължина на стените 1 метър и 10 сантиметра. Октогоналното очертание е постигнато чрез облицовка с червени тухли, поставени в 10 хоризонтални реда. Фугите между отделните редове са запълнени и обмазани с ярко червен водоустойчив хоросан. Дъното е заслано с квадратни плочи, полирани от бял мрамор. Върху широките 1,60 стени е стъпвала мраморна колонада, увенчана с купол. Така, от чисто архитектурна гледна точка е постигнато неповторимо естетическо въздействие. Водата е бликала навътре от 8 метални, художествено изработени чучура, които са излизали от оловна тръба, вместена при горния край на стените и кръжаща по цялата обиколка на съоръжение. Алеята, образувана и фланкирана от тези два бисера на старобългарската архитектура, продължава на север и преминава, както вече отбелязахме, през засводен проход в корпуса на северната сграда. При излаза си от него, тази главна комуникационна артерия навлиза в портик, чийто гръб е масивен зид, свързан конструктивно с зидовете на постройката. Пред него е разгърнат изискан плочник, а лицевата страна на портика е решена като аркада с мраморни колони, стъпили върху квадров цокален ред. Плочниците и портиците, каквито са разкрити и на други места в центъра на българската столица през 10 век, са красноречив показател за високата урбанистична и благоустройствена култура на поръчителите на това строителство, а и на неговите по-късни обитатели. Специално портиците са съществен елемент в структурата на големите средновековни центрове и често са ставали място за провеждане на важни събития – държавнически и дипломатически срещи. Портикът е свързващото звено на площада с фиалата, с централните части на царския дворец. Така конструиран и решен композиционно, площадът в южната част на Преславския царски дворец, освен че има художествено естетическо въздействие, се е превърнал в средище на интензивен обществен живот през целия 10 век. Всичко това е видял странникът на Йоан Екзарх Български и се е удивлявал и се е чудил с какво да го сравни, защото до тогава по своите родни места, а и никъде другаде, не е виждал толкова красота, богатство и балансирана хармония.